Само за Видео Лазар специално. Поздрави при сега за Чичак Йонги, за юбиляра, като му желаме много здраве, щастие, много свеки за цялото му семейство, за цялата фамилия, за всички гости. Адиаша! Let's go! За Чичак Йонги се само! Отчето Георги от Любиляра, той поздравя цялата фамилия. Кишека продължава. Айде! Чи, чи, чи! Айде га! Чи, ча, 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 ча! Айде га, брати! Чека на Алеша. Исус.